Камерата на представителите в Американския конгрес отложи закритото заседание с участието на началниците на ФБР и Агенцията за национална сигурност. На него трябваше да бъде обсъдена руската намеса на президентските избори в Съединените американски щати. Стана ясно обаче, че директорът на ФБР Джеймс Коми, началникът на Агенцията за национална сигурност Майк Роджерс няма да могат да присъстват на заседанието. По-рано лично председателя на комисията по разузнаването в Конгреса, Девин Нунес, отмени откритото заседание по същия казус. Тогава той настоя, че Коми и Роджерс трябва да бъдат изслушани при закрити врата. Също времено лидерът на демократите в Американския сенат Чък Шумър призова за отстраняването на Девин Нунес като председател на комисията по разузнаването. Причината е, че Нуна е се смятан за прекалено близък до американския президент, и това поставя под въпрос неговата обективност. Посочват демократите.